Jsem kocin dneska, šukrám ti vok. Na to ukázal? Víš, ti ukázala. Z Krysku TV. Je to z Česku TV, víš. Ale jak se právě tu je? Kdo je? Ай да влеем тука, бе, ай да влеем тука. Ще влеем? Тука, бе. Ай, да влеем, о, ясно. Да, честно. Я съм пошел приближено. Браво, виж ли го то си. Искам фоксе, в шанс. Ето. Така, хора сега чеме на сладкарничка. Па ще правим сега, някой трябва. Чакай, ядреш малко, ма не го старай. А, парите са ми вътре, мислих, че съм ги изгубил. Така. Хора, направо като стигнем на сладкарницата. Направо като стигнем, ще се върнем. Ще се върнем, да, защото така. Ми хора, аз пуснах ли повър. Чай. Пуснах го. Ще бъдете с нас, ще направя 2 часа. Не, трябва сега да не задязвам, защото не успях да покуча видео. Не, мога да повярвам. Аз се стигнах много директно. Отново. Отново и отново. Не, мога да мога. Мати, ще ги се извиняваш ли после? Да, бе. Сиди си пала директора, ще го обработа, ако трябва. Окей. Не, ще го. Аз ба... Дай ми на сладкарничка, бе. Не ме задей картофчета. О, добре, аре, ти по картофчета. Я не писвай, че вече имате. Тази чувам 21 абоната, брат. Аз чувам 40 абоната. Където има 100 и нещо. Ами тя, бро, каминка, гунка, генка. Не си човека, да речем. Там, те са много. 20 акаунта има тя. Още 19 са бъл. Ще го тоска горе. Ми така маняка. Още, нените приятелки имат по 20 абоната. Чай си сега запиташ? Да. О, значи се замълчава. А ще го качваш? Вижте го, вижте го, бе. Вижте го. Искам да ти покажа един жест. Гледайте го. Гледайте го. Сега какво на сладкарница ли отиваме на последно или на лавиното? На погребение. Добре. Чакай, има знак стоп, има знак стоп, чакай. Има знак стоп. Къде? Оттам? Оттам. Да. Оттам. Промених си решение. Да, оттам. И той се спуска с скейтборда. Да. Скейтборда му отива там. Една кола минава през него и статка. И скейта сгъна ли са на две? Скейта сгъна ли са на две? Къде не си? После то счупи ли? А то с колата счупи ли се нещо? Даже то съвсем малко му се беше учупило. Още му ще се кара, да. А беше станал на пълен бутлук. Бля, мамо, имам вече 2 скейтборда. Айде, да заводим 2, але я мога спечем 200. Да. Днеска има матч. Или волейбол, нещо в дом. Пък в реалния живот? Бой, тоз Марио Цов един нож колко закъса направо. 30 000 бона има, да. Сега ли, бе? Да, в Софията. Аз малко няма, малко много не я гледам. Той ми гледаше до 32 епизод. Ето така не стана с скейтборда. Да, е така е станал. Ой, бе, и тук в тази сладкарничка, или? Дай, надолу или нагоре към авенюто. Добре, ай към авенюто. Добре. Добре, не моля миним някъде напряко. Ай, от тук на ръка. От тук през Драките. През Буковиче, да. Дай да разгледим сладкарницата, ако няма хуе неща. Не, бе, дай направо на авенюто, ако на авенюто пък. Той митко ни дава парито. Не, минаваме като Спайдърмен. Нещо не иска. От тука ли искате ви? Да, бе. Мяй. Чай, аз си няма пускам. Жека, аз съм Спайдърмен, глей ся. Да, бе. Купа. Жека, не иска арбиска.
Въе, бах ти голямото куче. Бягаш на изади. Не, не, направо ще нас пак. И как го чистя това BMW? Ай се видим. Уай, what the fuck? Даже и снимка ще направя, гледаш. Жека. Видя ли? Видя, ето снимка. Ще с едно колело минаваш, дикиш паш и така в графа. Минаваш. И директно в пилюго. И директно в Казанлек. Или пък и бах, Джанч. Мен ми няма. Не мога да пожелам. Аз мукър си чуя. Не. Във Варна е май, нали? Да, искам да бъдат заедно. Чакай, виждам ли са кача? Виждам ли са, бе, тук? Каква ги е? Жека! Тя кажи! Юни! Хора, аз даже не знам къде. Не видяхме бариера. Дали се пак трябва, когато идва колалите да се отвориме? Ми то не е малките голчета, мога ми на те оттам направя да схлядат. Или някой съм поръчили ми на лото. Това съм чирен. И аз? Не, пак го приключи. Да, аз по-ше ги съединя, знаеш по-яко ще стане. Жека, я пи и малко водка. Като добра, като влог секшън. Е, как ги съединяваш? Аз не мога. Става директор. Значи аз да се ми стигна. Да запробвам да го обработя някак. И той пар директ е за геймър, аз. А пар директ е за професионалист. Аз съм много тъп за гнева. И това и аз мислех, че съм тук. Аз мога ги обработвам, трудно ми. Ма почвах да ги оправям по едно време и се научих. И те първите ми видеа в канала съм ги направил с Power Director. Ма едно гавна Power Director, че отдолу пише. Да. Power Director. Трябва да се платиш прем 2-3-9. Аз мога правя суперяките влогове, ама то отдолу като пише Power Director. Да. Някой се губи чувството за... Зумни го, аз така правя. Кой бе? Върни си, върни си. Мега Дина! Моля? Искам и това, ти тъпнил. Чакай, направи снимка. Чакай. Ай, готов си. Готов ли си? Да. Не мога да повярвам. Виж как се получи, а? О, харесва. Даже ще ти стигля една програма, откъде да правиш тъбни или? Искаш ли? Да. Утре. Утре на училище, бе. Митко ще пусне малко нет. Ме как гадаш? Май, бе. Митко, че си бак стана, бак с видео често. Ти беше по-отворен. Аз да пускам, нямам. Ама не се опутай, бе, този... Нихо си сам. Ай, за кома удари, бе. Абе, ей. Сега ще ме бъде много хубаво. Абе, то стривката само хаштаг тапак на се бах, ман. Бе, тъй като е тапак. Ще е бузали, ман. Да. Хаштаг тапак, пален си. Пален. То закръглен. Оформен. Кое бе? Оформен тапак, виждал ли си? Да. Стои пред мен в момента. Ой, ей. Аре, че някой рейс ще не отнесе. Михът не отнесе, бам, зад. Да, сега 2-3-9. Армията се ще нападе, благодаря. Май, ще ни го правим тук. Внимание! Тежко и напрежение. Внимание, секс, среда. Ще виж кой измисли. Внимание, секс, всеки ден. Това беше, даже това е яко напрежение. Небо, старгача, колко е як, даже и... Глиса, как сте клейбейтнат, гледаш ли?
то само Бог сто, така че няма какво да правим. Ако това го пуснеш. Вижте там, сино съм се изсрал и съм се запазал едно. Виж хората на чака. Чуе, така кара Мерцедес, никой не направи. Мерцедес, това беше Бембе. Как е Мерцедес беше? Бембе не е, бе. Ай, аз пресичам. Смерти за дитя. Аз съм пети клас. Аз съм пети клас. Вижте. Между другото, то се пети клас, аз съм пети също. Чакайте, не записваш. Запишвам. Не се вижда нищо, е този. Абе, този, вижда са. О, вижте, има царевица. Честно ли, бе, то няма нищо. Да, това видно, това е царевица. Ще си има. Абе, на това виню ми се види, че е много скъпо тук. Къ? Тук е запилили сме и пахни. Да. Право го отрязвам, повече никога няма го викам. Той на салата вътре, че го викам 4-5 лева. Не, 3 лева. Той на едно заведение в Стара Загора на салата 7 лева. Пари имаш ли? Имам 2 лева, да. Ти колко имаш, чакай? 2. Ми е стигат последни картофки, бе. Ма не е такова, бе. Че е малко? А файна сладкарницата. Да, не. Да, чакай. Тук е бар. Так, хора, аз сега отивам. Ще се върнеш, нали? Давай споко. Хора, сега аз отивам да взема пари. Ще ходим на сладкарница. И мисля, това да е влога. Не, това няма да е влога, това ще е първа част и ай.